Те се целуваха. Ужас. Сюрприз! Сега са при урдите. То се проче без име. Съжалявам за тъпите ефекти. А това прилича на Йоан от първи клас, когато бяхме. Така изглеждаше някъде. Някъсите. И леко и сега. Защото той има същата прическа сега. Йоан. Вкуса ми. Той каза яката да пара. Той е тъп. Да. Ото плеси като ангел е. Направо да го наречем перфекционист. Бой! О, бой! Бой! От децата са тъпи. По-малките деца от моята възраст са тъпи. Между другото, добре, че съм пети клас, защото тогава няма да има матури. Слънце на небе, слънце на небе, пум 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 това парк е ужасен. Трябва да се разкривам от тук. Но точно, че е разжасен. Само ще гледам някакви... Кой? Тук! Леле, при вас се вижда далече, а при мен наистина много близо. Вие сте с 10 метра по-назад. Това са на големи. Леле! Как може такава да е моята... Чекайте, че се отдръпва буката. Баси, ще трябва да се понови. Не с мои пари, защото все пак аз купувам с мои пари. Както предишния ми клип, вярват покънки. Аз си ги купувам постоянно. Това започва да си. Каза, ама ще те пребия. Или убия. Искам да кача тези кора и да се справя на тях. И после да направя нещо. Се бързиш? Да. Спомняш се? Или само да обисваш? Ако се бързиш... 30 секунди по-късно. Стана на онова. Ето така. Това е опасно. Лодка си някакъв. Ничка колонката беше изключена. Мани, лодка. Мама.
След още 50 минути по-късно. Къде? Да. Всъщност ти да поминаш в миналото. 70 минути преди това. И с повече енергия. Ей! Рабър! Камуфлаж на поръка. Рабари към хузето. Рабари към хвърлика към хузето. Това ми напомни към една моя пародия на една песен. Въпреки че наистина аз се измислих. Другите си мислят, че вие си мислите някои, че другите са измислили. Ама аз съм измислила по принцип. Сега ще чете. Дали помните популярната песен Пипи Епи, която е на Сай, който е измислил Гангна Стайл? Аз съм измислила тази версия сега. Пипи Епи. I have an orange, I have a banana. Oh, orange banana. I have a pizza, I have a cola. Pizza, orange banana, pizza. Orange banana, pizza. Orange banana, pizza. Fruity pan, spaghetti pan, masaka pan, chicken pan. This lettuce pan. Версията е изпълнена. Трябва да ми подойде. Да било, ако сте трябва да тренирам. Дебелио, какво правиш? Аз сега се тренирам и се очиквам с една надпис с розовата стриптизерка. Тя се вличаше и се казваше Сатиена и се го махаше. Шегувам се, по-малките носи Сатиена. Да, аз го нося. Но не казвайте на никога. Както ми на себе си, естествено. Май трябваше да го казвам все пак. И трябваше, между другото, в един клип, в който бях на пиратския кораб, който го снимах в един и същи ден, но нали ще го посна на друго време, сега ви го казвам. Например сме 12, ама ще го посна на 13. И това ви казвам. В един и същи ден. И оня клип, в който бях на пиратския кораб. После да ви дам информация за мен, затова ще ви дам още малко информация. Не вие ми цвете розово. Моето хоби е да рисувам и да пея, когато никой няма. Не ми прибича Александра, когато ми беше бивша приятелка. Но това ще ви спомена в някой друг епизод, който ще нарека съобщение. И да. Показах и как пея, да, изпях и нещо. И те каза, леле, ти ангел ли си? Шегувам се. Каза, абе ти искаш да станеш певица по розово? И каза това. Защото нали пея, не съм много хубаво според мен нея. И според мен съм много души, които са ме чули. Тук поне се вижда леко такова. Хубаво в тея. Как се вижда? Здрасти! Пречи ли ти?
2. Bye bye.